Оставам, че тъй момичета, да продължаваме Dying Light там, откъдето спряхме и да видим какво не е подготвила шипаната игра. I gotta find Michael. Whatever the embers have in mind, if it stands any chance of working, I've gotta make it happen. Oops. Как ме разбрахте? Държи му ръката на този танняк, бе! Ти много са бий тоя чече. Супер злобата, Макси. Блъскай, блъскай, бе, бутрата, бе. Давай, крака разбър. Давай тук, бе. Това не мина от другата страна, чече. Се откри. Какво трябва да направя? Защо не трябваше да идвам насам, бе? А, не всъщност трябваше да идвам насам. Как трябва да направя тук? Наистина не трябваше да изложа очима там. Куркия. Взимай, взимай. Медицинка да се направя към аз. Имам ли? Нямам нищо. А, имам един тук. Благодатни. Хелта е много важен, защото много болка ме дава, че не ми допада. Бъй стой бизи гейл това! Ам, съжалявам, беше тук. Медикет 4, само медикет 2, лошо. Мя, това е. Мялкаш, не мялкаш, това е положението. Защо няма лут от тези? Ще се поправи там на димката. Аз ме интересно, за кой ги остава тия флери тук? На, как ги е подминува без да я загонят? Прей уепана, бе. Век. Защо не мога да отворя това нещо? Защо не мога да използвам мрътва? Мога да се оправя уепана.
Чай се случва тук, не мога да спам се. Той може би се идва от там, мамка му стара. И се минава насам. Какво прави грешно, чече? Той има вода тук. Бере, как да знаем аз тук, че има вода, е мамка му стара. Нещо се бъгна играта между другото. Виж тук колко лут има, аз не мога да го бера. Изчайте. Това не е възможно. Това не беше нормално. Нещо се случи с играта. Колко лут има на земята, аз не мога да го взема. Ето аз казах. Да, пълно се взлом. Това не мога го отворя, беше просто супер тъпото. Чува се нещо зад вратата. Аре, ти сними ли биха с принцовка, е? No, yes, man. Sneak up on a guy like that. Jesus. You almost gave me a heart attack. Just damn well. I didn't mean to scare you, Michael. Okay. Ooh, okay. Troy said you're on your way. God, I'm glad she didn't see me jump like that. She'd never take me seriously. Got a little crush, huh? How could I not? Have you met her? That's why I volunteered for this. Wait, so you're risking your life with a horde of flesh-eating zombies to impress a girl? Mate, before the outbreak, the most impressive thing I'd ever done was win a spelling bee, okay? Troy would have never even looked at me, so I'll take my opportunities where I can. All right, fair enough. Tell me what needs to happen here. I tried to finish the job, but I couldn't get past the ninth floor. All right, leave it to me. What needs to happen is you take these explosives, turn on the gas ovens, and plant charges in a few specific apartments. Well, that'll make a pattern, huh? One nobody outside Haran could mistake as random. If they can explain this shit away, we are all gonna be really fucking impressed. Now, if you're ready, your first stop is on the 10th floor. Зомбита чекме, това е пешир. На 10. На баш че излем отгоре. Чувам някакви кръвища. А някой се храни. Прекрасно. На баш, че има някаква напълно отворена врата и... What's wrong? Are you okay? Yeah, for now.
ce să anacării să-mi tăpici cabele sau n-alea. Deci nu să-mi tăpici cabele. Deci nu să-mi... Sus pe ala, dar nu prea știu că aud. M-am făcut că și măniștu. Ne-am degădat aia pe poartă. Uitează de fără, nu știu. Nu știu, nu te-ai nici doar. Uite-a parță. Vărea. Era iscă să pun. Michael, I'm on the 10th floor. Great. Look for apartments 105, 106, 134 and 137. Trebuie să pomni, trebuie să znaiști. Panera nu mi-a costă să uci doar. Retaie. Ei, trebuie să-mi căsânci goata, obaci. Ах ти, мръсницо! Ах ти, явка такава! Ця ти скайзнем, защото... Ох, мох, това е! Жвятка, чувайца. Не бе, човек, защо всеки път кът го бе това го? Как са направили? Не, сериозно ли е? Thank you.
Ти чинди как ставе? Ти продължа да става кучка. Татка. Жуце го направи ляко като се сплъд зомбите. Обаче са ги направили супер смъртници. Честно ви казвам. Това вече не е нормално за мен. Сега да не ме фаниш. Може би долу е па не е хубаво с мен към... А си бе, какво с тази сабел да ня... Бе, хубаво бе. Всичко си зупял бе. Аре, не съм много бавно пад тия зомбата. Това е пълен минус. Бай, няма такива изродски зомбита. Чай да сменем от кое е това. Блейд, направо го щупвам. Дизмантъл, айде. По-хубаво с батата чек. Демидж, гледа го демиджа му кафе. Ще го убия този нож. Чай, че ми изкара къла, човек. А, ние го инстант килнахме. Аха. Ой, горкият човечец. Кучен сто царева и забравя да го погледна пак. Забравя гадно. Чувствам много гадно, беше умирал. Пистолетно мое, не сгрудно с пистолетно. Звуци ли чон? Аптечка още една понишка. Ко правиш от... А. Окей, I'm done with the first apartment. Good work. Get to the next one. Ой, колко локпинчета. Ой, какви тъпоти убирах. Ще ма дизмантъл. Давай. Пикал ли съм тъл... АХ! Тая бата влиза много. Хух. All right, second apartment's done. Damn, you're better at this shit than I am. Next you need... Oh, shit. What's wrong? Michael! I've got some company here. Oh, get back, you bastards! Michael, get out of there! Get to safety! No, I can hold him off. You've got to finish the job. I'm not going anywhere until this is done. Get off me! Run, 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 run. Я сейчас сдържуваю. Сейчас на горный этаж ли траскачем? Можешь на горе. Тут бяха 4 апартамента. Что со злоба скачаш, тебе? Накажи го! Накажи го! Аре бе по-бързо, адка. Бей, много съм тъп човек. Втори път ще я да го бъсна това. Мога да затворя. Ау...
Tos kafe, shotgun. Da, vikai, panerai mă după un teom. Ce să cam foarte în 6G. Ai nu spea să cam foarte în 8G. Și tu ne vezi dăm ce e. Da, da, zubi. Mă cornet aș. Ești tot sučko na gorné etáže, kafe jsem se vedl, jsem tu kajut. Jsem tam. Ještě od suru nějak, jak to stobí tě trau, tu ka. Ne! Is that a child crying? Ooh! Put your stuff. Fuck, what is this? На мен не ми хареса идеят. Добре, как мисли, бързо. Какво мисли бързо е, момче? Ето го решението е. Па! Па! О, what the fuck? Изрудар тук, където не ми хареса и не ми вярва, че. Що не мога с камуфлажна вече? Пак ли бъгнах играта? Майко, не моля да моля, да кажи ми, че не съм я бъгнал. По такъв начин ли ще ги трепя от? Сега ще видим, ако не мога да се изпълня... А, не, ще мога. Уш. Уш! Пистол, трябваше пистолета, сега ще трябва по-добра смяна на пистолет, защото дефицит малко патрони с майна. Бре, каква е лойката, като го изявам това сега? А, дигна ми, наистина ми дигна. Окей, all done. Great, and if you could get back down here, I wouldn't turn down a helping hand at this point. Дом. Oh, you sneaky fucker! Jesus Christ! Cool. Michael? Listen, if I don't make it,
You have to grab... Get off me! Grab the detonator! Get the hell out of here and blow this place! Michael, get the fuck out of there and head back to Troy, right now! Just leave the detonator! Michael! Michael! Shit. Una veci od care să menoce. Ascensorul B. Fuck. Asta nu pomnă od care mână în cer. Дойдохме ли от сансорче? Сега забравях откъде дойдохме. Аз съм панеран в момента, че не се имам чуш, че по всяко време от някъде ще ми изкочи някои изорти. Ме малко ме зли. Вперед тук не мога надолу, що така пре играта. Тоест аз слизам на долния етаж. Обаче тук ме е блокнат. Откъде трябва ме наут? Да, мерси. Благодаря ти. Ето го. А, тук пък е блокнат. Е хубаво, откъде? Сега ще има да се лутаме, ма така хубаво да ни го надъни играта. Бастик, бе! Продължава да се стържим. Ей, то ще стане. Нарочно ще го направи да стане. Падам! Какво става тук с цялата схема? Още един. Умър ли е това? Сега ще гръм в мене. Okay, I hope you're all right, Michael. Какво трябва да търся тук от... Аз къде знам той идиот, къде е сложил... детонатора е. А, ето бе. Съмнение. О, тус мозъка му е. А, отворна вратата, той е избягал. Всъщност. Здравей.
Абе, защо така почва да мадразни тая игра? Виж, бе, нищи да... Хайде, бе, младеж. Гледам натам, бе. Колко повече да гледам натам? Их, направо мислех, че няма го скочи. Идиот. Бе, 30 минути вече стана да бълнец. Така че усещам, че и тук ще е края. I have the detonator now. Let's see what this is all about. Я вим куштен. Какво? Айт. Train, we see it. Great job. Thanks. I hope it's enough. You had any contact with Jade? Tyler. Crane. Jade, is that you? Crane, I heard what you did. I see what you did. So, do you believe me now that I'm on your side? Ah. The big curve. Sons of bitches. If you're really on our side, you've got to contact the GRE. They must stop the ministry from bombing the city. Look, I know, but I lost my one and only way to reach them. Guys, listen. Savvy's figured out a way to break through the jam. He just needs your help to do it. Ето това ще е края на този епизод. Okay, Jade, you heard that? Да, но бе харесал и че следващия, когато ще е, не знам. Alright. Meet me in that.